Здравейте, дами и господа и потребители на въдещия английски YouTube. Тук съм аз. Сега това е малко геймплейче в WoW. Бим прасета, искам да кажа, че тази година... Каква година, бе? Този ден направихме арени. Да, 10 игри направихме и в петък дава такова арена points. В петък ще спрем клипчето. Аз пък клипчето. Ма майко, как толкова... Ще ливнем от има, в което сме създали. Ще ливнем от има, което сме създали. И тогава сдава арена поинт. И да, така, мога да си купа няколко байралти. Сега се смял, ще дисконектна. Момче, казвам ти. Ще ми ти отива. Да, и да, искам да кажа относно това, че се снимаме. Тук така на... Ако искате на батъл да снимаме или да качам други клипчета на WoW, моля абонирайте се за мен, дайте положителен вод за клипа и напишете в коментарите, ако искате да снимам да, ако не искате, не и там, ако не искате да, обяснете защо и ако искате, пак обяснете защо. Абе, разбрахте ме, бе. Ви сте печети. Тук е някой да правят био прасета. Аз събирам парички. Тигани. Да, и мисля да прибим още 4 прасета, да направим двамата с 101 дуел и да спирам клипа. Ела сега. Отвори телепортера, бат Джорджи. Дай на дънджони, P4, кац. P4? Кац. Там съм. А той има още един, махай. Абе, той е тос. Ай сега за един дуел. Чао ма пръснич, малаш. Йотко, айди. Тей, видите как се прави, ела да завършим клипчето. Чакай да се наем. Оп, чакай. Ще се мъча да прибия тос по-шестица циганин. Fuck you, паладин, майка ти. Паладин е, ако гледаш той клипче, ти го тура обяза. Деба мама ти, деба и паладин. Ма майко, бега. Аре бе, Лунстън ме, Лунстън. Убитай. Прасна. Yeah. И прасна ли? Кога ти го стъна? Ти много ясно. И тото с... Ба, то е някакво проба. Ба, аз аз почти го уби, бе. Е, уби ма. Виждате, почти бих по шестица или по петица, I don't know. Съни пава, еее, бъта нещо си. Айде, почвам. А, ще решиш? Ела. Ела додолу, ела додолу. Чака се на яму, е. Да, и да. Довиждане, това беше от нас. Абонирайте се за мен, абонирайте се за него, ще има описание на канала му и чао.